посрещнем Енди! Аплодисменти за Енди! Искам сега да чуя вашите бурни аплодисменти за Дани! А сега Йоан Петър! И сега, не на последно място, единствената дама в Лава Беер, говоря Линчо! Здравейте, приятели! Готови ли сте да си прекараме най-веселата Коледа на Лава Беер Xmas Fest? Май още не сте се разсънили. Я да ви чуя колкото можете по-силно на 3. 1, 2, 3! Така ви искам през цялото време. Ай, сега видим кой обича Лава Беер, всички ръцете горе. Кой обича Лава Беер, я да видим? Горе, ръцете, я да махаме, супер сте. Приятели, да знаете, че днес ви очакват изключително яки игри, изненади и какви неготини моменти, които ще помните цяла година. И аз сега да ви питам, аз ще се снимаме ли? Можем по-шумно, ще се снимаме ли? Абе, вижте сега, по традиция на Лава Беер Xmas Fest, на 3-2-1 трябва да дигнем София и Кино Бояна във въздуха. Ще го направим ли? Добре, значи на 3-2-1 родителите могат да се запушат ушите, предупреждавам. На 3-2-1 дигаме всичко във въздуха. Готови? 3, 2, 1! Уникални сте, много ви обичаме, радваме се, че споделяме тези моменти заедно. И да кажа, че след като се снимате с нас, в дясната част ви чака Лава Беер Xmas Fest зоната, където има много готини игри. Има един специален гост, който е дошъл от Северния полюс. Сещате ли се кой е? Тук чух дядо Коледа. Дядо Коледа го знаеме, нали? Така, той ще се очаква там да се снимате и с него. Като стана въпрос за изненади, я да видим дали всеки един от вас е получил турбичка на Лава Беер. Сигурни ли сте? Я да видя. Аха, окей, какво има вътре? Бисквитите! Те ли са вътре? Я да ги видя. Можете ли да ги извадите и да ги видим? Бързо с бисквитките, ръцете горе, да видим бисквитките.